Да се занимавам с наука, да виждам всичко това пред себе си, да имам привилегията да бъда първи, да бъда привилегията, да имам привилегията да стоя на първия ред пред научната сцена. И така, Христо Колев, българският победител, замина за Обединеното кралство. В опитомяването на пространството на Челтнъм му помагаше целият ни екип преди началото на състезанието. Ето как изглеждаше колежът на града. А това е часовникът на града, което ни припомня, че е време за наука. Най-посещаваното място, така наречената зона на откритията, където можете да видите и да пипнете всичко със собствените си ръце. Предварителни знания не се изискват, предупреждава надпис на входа. Тук показват как се консервират храни. Това е римски рибен сос, който приготвихме преди една година по стара рецепта. Риба, сол и билки. Тествали сме го. Годен е за ядене. Римляните са го слагали на всичко. Това е нещо като кетчупа на римския свят. Ще ви дам да го подушите. Okay, here it goes. Добре, ето ме. О, Боже мой! Хареса ли ви? Ами... Да, все пак е риба. Не знам дали ще си го сложа върху картофките все пак. Това е модел за установка, която се надяваме да построим през следващите 10 години. Проектът се казва Hyper. Той ще работи с мощни лазери, ще търсим начини да генерираме електричество чрез термоядрен синтез. Тъй като залежите от горива под земята са на привършване, смятаме да използваме морска вода като основен източник на деутерий и тритий. Това са изотопи на водорода, които се срещат в голяма концентрация в морската вода. Като бях малък, татко ми купи една книга, която се наричаше «Хиляда защо и хиляда защото». И ми написа, че ще ми отговори на първите 1000 въпроса, а отговора на останалите 1 000 000 ще трябва да открия сам. И така от малък се увлякох по науката. Един ден няма да има граници между народите, когато става дума за наука. Ще има само една нация от учени под слънцето. Няма граници за науката. Нема граници за наука. Нема. Ензимите са онези белтъчни молекули във вашите тела, които управляват всяка ваша жизнена функция. Те действат като малки молекулни роботчета, които изпълняват някаква задача. Всеки път, когато пиете кафе, вие стартирате една ензимна верижна реакция във вашите тела, която ви дава внезапен прилив на енергия. Докато българският победител репетира усилено преди старта на конкурса, на фестивала пристигнаха две абсолютни звезди на британската наука. Брайан Кокс, физикът рок-звезда, който сега работи в ЦЕРН и е презентатор на BBC, но на млади години е свирил с Джимми Пейдж и Гари Мур. И лорд Робърт Уинстън, учен, професор, лекар, но и политик-лейбърист и водещ на култовата телевизионна поредица «Човешкото тяло». И опашката за наука отново се подрежда в очакване на общото шоу на двете знаменитости. Науката ражда цивилизация. Това е нейната мисия, казва професор Уинстън пред нашата камера. Новата ви книга се нарича «Лоши идеи». Има ли лоши идеи в науката? Всяко парченце технология, което изобретяваме, има добра страна, но има и лоша, която не успяваме да разпознаем веднага при изработването ѝ. Например, лазер или противозачатъчните хапчета или микрочиповете. Всички те съдържат скрита заплаха. В същото време са прекрасни изобретения, с които ще искаме да живеем и бъдеще. Бихме предпочели да имаме хапчето антибебе, отколкото да го нямаме, макар че то може да създаде проблеми. Но моята книга не е за това, че науката има лоша страна. Тя е по-скоро за това, как можем да контролираме отрицателната страна, скрита във всяко човешко изобретение. Харесвате ли проекта FameLab? Well,
FameLab е много любопитен. Може би работи добре и насърчава диалога в науката, но аз виждам един проблем. Трябва да внимаваме да не насърчаваме и култа към слава и известност, а само към знание и разбиране. Обществото е склонно да надценява знаменитостите. Но трябва да сме наясно, че идеята е по-важна, отколкото персоната. Тук сме на едно много голямо състезание. 12 страни ще се бият на кървавото поле на науката. Намирате се на точното място, на единственото място, където се провежда международният финал на FameLab 2010. Хонконг, Израел, Либия, Мароко, Португалия, Сърбия, Австрия, България, Гърция, Египет, Хърватия и Обединеното кралство. Те просто са невероятни. Тази история е истинска. Една история за пътя на мисълта, огрян от надежда. 12-те кандидати за научна слава доказваха с всяка своя дума, че ако не спираш да вървиш, ако не спираш да мислиш и да пътуваш към това, в което вярваш, то поне за кратко става реалност. Какво ни разказаха участниците? Как се раждат звездите? Можем ли да погледнем на кодовете на своя мозък като извънземни? Кога слънчевата енергия ще влезе в бита на хората? Как работят ензимите? И има ли жив човек на нашата планета, видял с очите си молекула? Именно в това е красотата на науката. Да виждаш невидимото, да правиш невъзможното и винаги да очакваш неочакваното. Той прави химията толкова секси. Дали любовният живот на жените и мъжете ще се окаже по-интересен от света на охлювите, които са хермафродити? Мислили ли сте за катализаторите в любовта и при химическите реакции? Или за това, че ДНК молекулата на живота се държи като преписвач на домашни при делението си? Или че с една смокиня и 7 маслини можете да облекчите някои старчески заболявания? Сега можем да очакваме бурен растеж в търговията с либийски смокини. И разбира се, да си помислите дали да участвате в британската лотария, където шансът да спечелите е почти равен на шанса да умрете в следващия час и половина. Вие как пристигнахте? С кола, пеша или като мен долетяхте от Мароко? Светът е малък. Някога и Вселената е била малка. Преди звездите и планетите, преди Земята, преди човечеството и преди FameLab. Здрасти, казвам се Василис. Знаеш ли, че звездите умират чрез огромна експлозия, която се нарича супернова? Искаш ли да чуеш още? Басловия, че искаш. Голямата награда на FameLab International за Василис Григориадис от Гърция и неговата история за любовта на едно момиче и една звезда – супернова. Дали си даваме сметка какво означава да срещаш талантливи хора? Светът въобще не изглежда същият. Те носят енергия. Затова не искам да спирам камерата. Ако може да работи непрекъснато, има шанс да се уверим, че животът е прекрасен. Науката е много красива, а проблемът е, че малко хора имат очи за това.